Здравейте, любители на здравето! Аз съм Наталия Родина, нутриционист и приложен кинезиолог. Днес ще ви разкажа за боровия прашец с олигозахариди с марка Годжен на компания Нова Ера. Един великолепен продукт за здравето на стомашно-чревния тракт. В състава му влизат боровия прашец, царевичен малтодекстрин и фрукто-олигозахариди. Но позволете ми първо да ви запозная по-подробно защо компания Нова Ера създава този продукт. Учените доказаха, че една от най-загадъчните части от нас е стомашно-чревният тракт. Той живее като един самостоятелен и независим орган. Това е централният вход на човешкото тяло, през който в него постъпват всички вещества, както полезни, така и вредни. Именно там, в нашите черва, текат всички процеси по пресяване и допускане към клетките на полезните за тялото вещества, а за тази работа са отговорни бактериите в червата. Както знаем, човешкото тяло се състои от около 50 трилиона клетки. Броят на симбиотичните микроорганизми, живеещи основно в червата, е в пъти по-голям от броя на човешките клетки. Затова източната медицина нарича стомашно-чревния тракт вторият мозък на човека. Той мисли и работи сам, преценявайки какво е добро или лошо за здравето на тялото. Полезните бактерии в него включват бифидобактерии, бактероиди, лактобацили, които съдържат приблизително 30 пъти повече гени от човешкия геном. Ето защо не е изненадващо, че поради своя огромен метаболитен потенциал, бактериалната маса на червата, която може да достига до килограми и половина тегло, се приема за отделен орган, наречен микробиом. Днес всеки образован човек знае, че животът е невъзможен без полезни бактерии, обитаващи тялото. Това важи особено за микроорганизмите, живеещи в червата, които не само активно участват в процесите на храносмилането, но също така играят важна роля в механизмите на имунната защита, неутрализират токсините, синтезират витамини и също така предотвратяват активирането на патогени. Стомашно-чревният тракт е най-големият орган, който влияе на имунитета. 80% от имунните клетки са разположени в него. Нарушенията в него и особено запекът са вредни за здравето и те могат да причинят или влошат други заболявания, като хемороиди, рак на дебелото черво, разширени вени, простатит, бъбречни проблеми, женски заболявания, сърдечно-съдови и мозъчно-съдови заболявания. Проучванията потвърждават, че подобни проблеми се появяват при хора с сериозно нарушение на чревната микрофлора. При нормални условия полезните чревни бактерии активират париеталното храносмилане, участват в ензимното разграждане на протеини, мазнини и въглехидрати, участват в метаболизма на жлъчните киселини и холестерола, което осигурява намаляване на липидите в кръвта. Също насърчават усвояването на желязо, калций, витамин Д, синтезират аминокиселини, витамини, особено от група Б, като биотин, фолиева киселина, витамин К, балансират киселинната среда в червата, подобряват усвояването на хранителни вещества, стимулирайки чревната подвижност и осигурявайки редовно отстраняване на неразградени хранителни остатъци от тялото. Полезните бактерии не само подобряват храносмилането и цялостното здраве на стомашно-чревния тракт. Те укрепват имунната защита на организма, помагат за смилането на лактозата, понижават кръвната захар, неутрализират токсичния амоняк и предотвратяват хранителни отравяния и алергии. Природата е дарила чревната микрофлора със способността самостоятелно да поддържа своя баланс. Чужди микроорганизми като ентерококи, стафилококи, гъбички и други могат да присъстват в здраво тяло в много малки количества, тъй като тяхното активиране и възпроизвеждане е възпрепятствано от нормалната чревна микрофлора. Голяма част от нормалните за човека бактерии, например определени лактобацили и бифидобактерии, отделят вещества, наречени бактероицини, които са токсични за болестотворните бактерии и изпълняват защитна роля. Тоест, добрите бактерии се конкурират с патогените за хранителни вещества, кислород и благоприятна локация и по този начин пречат на развитието им. Използването на антибиотици обаче, небалансирано и неадекватно хранене, стрес, хлориране на водата и други подобни фактори унищожават полезната флора, нарушавайки нормалния чревен микроекологичен баланс.
С намаляване на микробиома, броят на патогенните бактерии се увеличава и започват различни възпалителни процеси. А както знаем, възпалението е в основата на всички болести и диагнози. Многобройните проучвания доказват, че възпалението в следствие на дисбиозата или дисбактериозата в червата се свързва с различни заболявания, като затлъстяване, диабет тип 2, сърдечно-съдови заболявания, неалкохолна и алкохолна чернодробна стеатоза, синдром на раздразненото черво, на пробитите черва, хистаминозна непоносимост, различни чревни инфекции, хронични възпаления на стомашно-чревния тракт, колоректален карцином, язва на стомаха, на 12-пръстника, рак на стомаха. Автоимунните, разбира се, са като целиакия, ревматоиден артрит, псориазис, алергии, астма, диабет тип 1. Различни неврологични заболявания, депресия, синдром на хронична умора, разстройства от аутистичния спектър, болести на Паркинсон, на Алцхаймер. Нека да видим всъщност с какво се храним днес и с какво поддържаме живота на този наш микробиом. С промяната на начина на живот и развитието на научно-техническия прогрес през изминалия век, храненето на хората претърпя 3 основни промени. Първо, намаляване на набора от естествени хранителни продукти, рафиниране на храните и използване на изключително голямо количество химически добавки в тях. Всъщност, храната става все по-празна, синтетична и в нея липсват все повече и повече необходими за живота и здравето ни полезни вещества. И това е спусъка, чрез който се задействат болестите в целия организъм. Тези нови условия на живот се превърнаха в едно сериозно изпитание за нашето здраве. Появиха се много нови заболявания на цивилизованите държави, особено заболявания на храносмилателната система, които в последствие засягат всички обменни процеси в организма. Дори още през 30-те години на миналия век Нобеловия лауреат Илия Мечников описва теорията за самоотравянето или как с неправилен начин на живот човек започва да произвежда вътре в себе си така наречените ендотоксини. Това са вътрешни отрови, които ни отравят и отслабват функциите на отделните органи. А днешният човек консумира в пъти повече, отколкото отделя, и хроничното отравяне на организма със собствени токсини и патогенна микрофлора настъпва много по-бързо и, за съжаление, вече в много по-ранна възраст. Ето защо приемането на натурални пребиотични препарати за редовна пълноценна функция на червата и най-вече на микробиома е жизнено важно. Това е и причината компания Нова Ера да обърне такова специално внимание на процесите в стомашно-чревния тракт и здравето на микрофлората с боровия прашец с олигозахариди. Той е здравословна и пълноценна пребиотична храна, състояща се от боров прашец, фруктоолигозахариди и царевичен малтодекстрин. Един великолепен хранителен коктейл, който подхранва полезната чревна микрофлора, подпомага лесното и бързо почистване на червата от първия ден на приема и извежда токсините от организма. Боровият прашец е един естествен склад на хранителни биологично активни вещества, които играят ролята на пребиотик. По своя състав никоя храна не може да се сравни с прашеца. В допълнение към протеини, микроелементи, витамини, фибри, той съдържа още 104 вида ензими и коензими, които могат да стимулират перисталтиката, да насърчат процеса на храносмилане, съхранение на енергия, асимилация на кислород и други метаболитни процеси, които протичат във всяка една наша клетка. Той има регулиращ ефект върху функцията на стомашно-чревния тракт и е в състояние да лекува запек, причинен от лошо храносмилане и заболявания на горните храносмилателни пътища, поради богатите си хранителни свойства. Боровият прашец съдържа около 40% разтворими и неразтворими фибри, от които 29% е лигнина. Това е най-доброто растително влакно, което само по себе си е пребиотик за полезната чревна микрофлора и в същото време е отличен адсорбент за чревни токсини и други отрови. Фруктоолигозахаридите.
Те са най-ефективният вид олигозахариди, специални захароподобни вещества, съдържащи се в зеленчуците и плодовете, такива като банани, лук, домати, аспержи, чесън. Всъщност това са полимерни захари, които нямат нищо общо с трапезната захар. Фруктоолигозахаридите са диетични фибри, които практически не се освояват от човешкото тяло, но служат като храна за полезните бактерии, които живеят в нашите черва. От такъв деликатес пробиотичните бактерии, особено бифидобактериите, започват да се размножават много активно. Това е най-пълноценната храна за микробиома, която позволява на полезните бактерии да процъфтяват и да ни поддържат здрави. Многобройни проучвания потвърждават, че тези полезни захари имат ефективни функции за предотвратяване на кариеса и за понижаване на кръвната захар при диабетици, помагат за нормализиране на кръвното налягане и намаляват нивата на холестерола и триглицеридите в кръвта. Третият участник в този коктейл е царевичният малтодекстрин. Той е сладко вещество, вид плодова, лека за усвояване, проста захар, която не влияе на нивото на кръвната захар и е напълно безвредна за диабетици, а също подпомага развитието на полезната микрофлора в червата. Според проучванията, малтодекстрина е от полза за организма в умерени количества и извлечен с високите технологии на корпорация Нова Ера, той подобрява усвояемостта на много храни в тялото и допринася за по-доброто им храносмилане. Предотвратява запека, намалява холестерола в кръвта, осигурява енергия на тялото, допринася за отстраняване на токсини и соли на тежки метали. Боровият прашец с олигозахариди всъщност нормализира моториката на червата, показан е при алергии, диабет, затлъстяване, рак на млечната жлеза, онкологии на стомашно-чревния тракт. Списъкът е огромен и когато говорим за качествено възстановяване на здравето, винаги трябва да започваме от изчистването. И то това на стомаха и червата, като централен вход на тялото и главен контролно-пропусквателен пункт за полезните и вредни вещества за целия организъм. Ето защо всеки курс на лечение и възстановяване на здравето трябва да започва с боров прашец с олигозахариди. Разбрахте, че този продукт е актуален за ежедневна консумация, но все пак да повторя основните състояния, при които той е незаменим помощник в оздравяването. Болести на стомашно-чревния тракт, затлъстяване наднормено тегло, диабет, профилактика на онкологията на дебелото черво и ректума, рака на гърдата, сърдечно-съдови заболявания, хемороиди, апендицит, хипертония, алергии, простатит, женски болести. Чревното здраве всъщност е здраве на цялото тяло. Боровият прашец с олигозахариди се прилага успешно и при кърмачета, и във всички възрастови групи за оптимално клетъчно хранене и балансиране на чревния микробиом, за регулиране на перисталтиката, за регулиране на състояния като запек и диария, за детоксикация на червата и възстановяване на лигавиците на стомашно-чревния тракт. Ето какво прекрасно средство за възстановяване и поддържане на здравето си имаме. А как, кога и по колко можем да си похапваме от тази великолепна храна? 1-2 пъти дневно по едно саше, разредено с топла вода, е профилактичната доза. Можем обаче да го използваме и в лечение на конкретни заболявания, като строго следваме инструкциите на програма Доктор на себе си на компания Нова Ера и разбира се препоръките на специалистите по здраве, лекарите и нутриционистите от екипа на Нова Ера. Надявам се, че тази информация ви беше полезна и ще ви послужи за в бъдеще. Грижете се за себе си, а аз ви желая физическо, духовно и душевно здраве.